Здравейте, уважаеми зрители, с предаването от Воле. Гости в студиото днес са популярни личности в Бургас, разбира се и в България. Започваме с всъщност новия старши треньор на Воле, Бойко Нефтохимик, който вече не е чак толкова нов, но това е Мартин Стоев. Не знам дали има нужда да го представям кой е Мартин Стоев и като състезател, и като треньор. Впечатляваща кариера в България и в чужбина. Сега той е начало на Воле, Бойко Нефтохимик и доколкото ми е известно отбора, по него ръководство няма загуба, няколко поред 5 или 6 поредни победи, така ли? 6 поредни победи. И вече второ място в времето класиране с отлични изходни позиции за защита на титлата. Тук разбира се и господин Огнян Томов, президент на Воле, Бойко Нефтохимик, който всъщност е така идеолога и автора на този голям проект, Воле, Бойко проект, който до където стигна Воле в Бургас, благодарение на него. И разбира се, марката Нефтохимик, която се превърна вече в запазна марка в българския волейбол. Казвам здравейте на думата. Здравейте. Нека започвам от господин Стоев. Какво ви мотивира да дойдете в Бургас и да поемете волейболния Нефтохимик? Предполагам, вече са го задавали този въпрос, но да. Все пак. Мотивираме това, че отбора има потенциал като цяло. Мотивираме това, че се познавам с господин Томов от 20 години. Знам какви са условията за работа тук. И това е общо взето мотивацията. Надявам се да продължаваме така с тези 6 победи да се увеличават. И вече в плейофната фаза да стигнем до оптимално състояние на отбора, за да може там да се представим най-добре и по възможност да спечелим партитута. Къде виждате резервите на отбора за развитие като потенциал? Да, резерви има в абсолютно всеки елемент. Отбора аз го наследих така с няколко загуби, но за момента се вижда, че отбора реагира на тази смяна на треньора. Не мога да се оплача в абсолютно нищо, не по начина, по който се готвят и тренират. Така че след като се готвят и тренират по този начин, резултата трябва да дойде. Господин Томов, каква беше вашата мотивация да поканите Мартин Стоев за старши треньор? Така е много интересно предизвикателство и за него, и за вас, и за бургаския волейбол. Вижте, след бих казал директно слабото представяне на отбора до първият полусезон и отпадането на четвъртфинал от ЦСКА, трябваше да се вземат някакви мерки. Те мерки трябваше да бъдат много бързи и адекватни, за да може да се излезе от ситуацията, в която бяхме попаднали, защото след многото грешки, които бяха направени, това число и от мен, относно селекцията, отбора, който беше изглобен в последствие, има много, много по-големи възможности от това, което показа в мачовете с ЦСКА на четвърт финал и мачовете с Берла и Дея в Бургас за първенство. И варианта беше един, просто в такъв момент трябва да жертваш ние треньора, защото няма повече кой, ние повече не можем да правим селекция. Резултатите бяха такива, че не отговаряха на това, което сме говорили, на това, което сме си поставили като цели и амбиции. И смятам, че Мартин беше най-подходящият за това нещо. Говорихме с него, направихме взаимни компромиси, той също държа да подчертая, за да може да заработим заедно. Поставили сме си цели, които цели смятам, че ще ги изпълним и не само тази година, а вече и за напред. Като казахте цели, може да ги формулираме? Те би трябвало да са доста високи, защото изходната позиция е сериозна. Нефтохимик последните години, последните 8 години играе 8 финал, от които е спечелил 5. Значи ние това, че да играем финал и да го спечелим друга по-голяма цел, от това нямаме. Ние сме се разбрали, той е победител, аз също съм свикнал да побеждаваме. Няма нещо по-различно. Ако му бях казал, ела да бъдеш треньор на отбор, който се бори за 5-6 място, ами бъдете сигурни, че нямаше да дойде. Като го познавам, просто нямаше да има разговор между нас. Ясно. Макар че господин Стоев стартира пред няколко години на интересно предизвикателство в Сливница, какво ви накара да се вземете с този проект? Който ли сте? Сливница? Точно в Сливница? Да, Сливница, точно. Сливница ме накара
да си прекратя кариерата в чужбина реално. По простата причина, че се върнах една нова година ваканция и видях сина ми как играе волейбол. И това, което видях, че той не може нищо. Той не можеше да играе волейбол, обаче на 14 години. Това е интересно заключение. И заради това нещо аз прекратих кариерата си в чужбина, върнах се и с него и още 9 деца на неговата възраст се създаде отбора на Сливенски герои, който започна от нулата. Отбора го класирахме на републиканско за пионери, на което станахме 7 от 8 отбора. И постепенно успяхме да влезнем в Суперлигата. След 5 години работа влезнахме в Суперлигата с тези момчета и с още, да кажем, няколко студенти. След това изиграхме една Суперлига, успяхме да останем в Суперлигата, защото имахме такъв бюджет, че не ни позволяваше по-висока цел. И на следващата година вече бюджета спадна може би със 75% и ние не можахме да продължим участието си. 75%. И не можахме да продължим участието си в Суперлигата и в момента има отбор на Сливнишки герой в Висша лига, който се представя достойно, горе-долу средата на таблицата се намира отбора. Играят млади момчета, предимно студенти и отбора е на града, така че града Сливница има отбор в момента в Висшата лига, а преди това не е имало никога отбор по волейбол. Да, тъй, че инерцията е от вас с цялата инициатива, но да. Защо точно Сливница? Защото Сливница беше място, което има много хубава зала за волейбол, а там нямаше в този град волейбол. Кмета от негова страна също беше така и искаше и той да има отбор, така че съвместно с него и с общината успяхме да създадем този отбор. И може би идва и оттам, че последния път, когато Дупница стана шампион на България, стана в залата на Сливница. По простата причина, че в залата в Дупница се правеше много голям ремонт и отбора на Дупница играеше в Сливница. И на следващата година те се прибраха в Дупница и в град Сливница нямаше волейбол. И точно тогава пък стана съвпадението, че аз реших да опитам да направя сина си волейболист и покрай, където има една дума, покрай сухото, горе и мокрото. Казахте, че 14 години не е знал къде да играе волейбол, така като че е така камък в градината на нашето физкултурното образование, училищното, до някъде. Не, те в училището на волейбол не ги учат. Там ги учат на масов спорт. Зависи, волейбол има като заложено. Да, но не е място за учене на волейбол, ученически. Учат се елементарни похвати. Да. Но в отбора, в който той играеше тогава, това не е нужно да се споменава, той не можеше. Разбрах, кой искате къщи, да. Да. А като казахме за Дупница, доколкото разбирам, Дупница също може би получи няма да има волейбол. И това е жалко. Това е един център над 20 години съществува. Той отбор, мисля, че 4 или 5 пъти става шампион на България. Марката, самата марка Марек е известна с този град. Тя е свързана с този град. И ще е много жалко, ако този отбор се премести в друг град или ако се затвори изобщо. Това показва до голяма степен, особено в по-малките градове, каква е зависимостта на спорта от местната политика. Господин Томов, би трябвало, то се вижда и по футбола, и в други спортове. Пазарджик е един от примерите също така. Принципно е така. Марек имаха приличен отбор, който играеше при предишното управление на община Дупница. Явно има някакви проблеми между ръководството на Марек и настоящото ръководство на общината и се стига до нещо, което не е приятно за никой. Хубава зала в центъра на града, в един момент ще остане неизползвана за професионален спорт, а вътре ще си играе аматьорски спорт, баскетбол.
бокс, там от тези техните спортове, които практикуват. Пазарджик също е подобен пример. Мой? Пазарджик казвам, че също е подобен Пазарджик пример. Пазарджик също, докато беше кмета Попов, знаете какво беше, то... Какво да ви кажа, аз най-добре знам какво е било в Пазарджик, защото нас ни беше най-тежко. Ние на нова година всички състави, които могаха да играят волейбол в нашия отбор, бяха договарени за Пазарджик с двойно по-високи финансови условия и наново започвахме новото първенство да търсим играчи. Това беше абсолютно всяка година, може да проверите. Имаше в един момент, имаше 8-9 момчета от Нефтохимик, които бяха в Пазарджик. Но в един момент се оказа, че това не може да продължава. И сега само виждате, че отбора на Пазарджик се бори за оцеляване и според мен доста трудно ще остане в групата. В това отношение как е структуриран бюджета на волейболния клуб Нефтохимик? Значи той последните години винаги е бил структуриран най-вече благодарение на основния генералния рекламодател Лукао. Без тяхна помощ, то е ясно, че ние не може да изградим силен отбор, с който да защитаваме тези постижения, които имаме. Имаме договори с бетингова компания, който все още продължава. Един човек в Бургас, който помага на всички, който е безкрайно коректен към нас, това е господин Бушнаков, Мастерхаус, който няма нещо да е казал, да е обещал и да не е направил. Последните години е плътно зад нас и той е зад нас, когато ни е тежко, най-тежко, защото тази година до нова година наистина имахме много тежки моменти. И община Бургас също помага, не мога да отрека, надяваме се и на още по-голяма подкрепа, защото живот и здраве да станем шампиони и следващата година шампионов и да директно в групите на Шампионска лига. Това са едни допълнителни разходи, които трябва да се подсигурят. Те не са малко, имаш гарантирани 6 мача, 3 домакинства, 3 гостувания. Вече нищо не се знае. Ако станеш трети, можеш да продължиш Шампионска лига. Ако нямаш тая възможност, отиваш в турнира на ЦЕФ. Просто мачовете няма да са никак малко и за да се изгради такъв отбор, който да може да играе добре в Европа, трябва финанси, трябва бюджет. Да, зала малко ще бъде заявена за европейските клубове. Няма шанс. Шампионска лига в зала младост не може да се играе. В зала младост може да се играе само предварителни кръгове на Шампионска лига. Значи, да се играе Шампионска лига, трябва да се играе в арена Бургас. Тя е доста по-голяма. Тя няма никакъв проблем да се играе. Дълно е напълно готова, но мисля, че за волейбол ще е готова. Значи, след като баскетбола ще правят купа на България в нея, смятам, че е съвсем нормално и ние ще може да играем в нея с малки подобрения, които са, след като го има пода, върху който ще бъде монтиран и пода за баскетбол, смятам, че няма да има чак такива проблеми. И доста повече хора могат да дойдат. 8500 много хора могат да дойдат, само да имат желание да има силен отбор, който да ги радва и да гледа. Дай Боже да е така. Дай Боже. Като казахме бетингови компании, може би сега това е малко така конфиденциална информация, но това отразява ли се на финансирането, поне за сега казвам, по отношение на точно на Уинбет. Защото нас... в други клубове има вече рестрикции, въобще като цяло по отношение на всички рекламни бюджети, не само на Уинбет, но на повечето компании, да не кажем на всички. Значи, мисля, че имате предвид Евбет. Ами Евбет... Евбет имате предвид, защото аз, доколкото знам, Уинбет са безкрайно коректни към всичките си отбори, с които работят към момента. Това е абсолютно безспорно. Всички бетингови компании, по принцип, доколкото знам, правят рестрикции на бюджета. Не мога да ви кажа. Аз нямам тази информация. Това, което ние имаме като договор, се изпълнява перфектно и не мога да коментирам това нещо. Ясно. Има при цялата ситуация свързана с законодателство, не конкретно Уинбет, но... Да, Евбет имат много сериозни проблеми и просто те са драстично са намали сумите, които дават за баскетбол, волейбол, футбол. То се вижда вече и с профолко. Да, да. Но да не забавях тази тема, макар че те е свързана с финансирането на целия спорт като цяло. Така е, принципно те Евбет даваха много пари на националния отбор по волейбол, на други отбори. Просто в момента не искам и не мога да коментирам неща, които не съм запознат. Те са свързани с законодателство, и... но доколкото знам за сега всички бетингови компании. Както и да не продължаваме. Добре, господин Стоев, кои са най-сериозните конкуренти? Горе-долу те са маркирани вече, но все пак според вас откъде идва най-голямата заплаха за
защитата на титлата? Наблюдавайки, разбира се, първенството. Най-голямата заплаха, според мен, е от носителя на купата на България. Отбора на Дея, други отбор от Бургас. Изграден е от опитни състезатели, които те също могат да загубят, но няма да загубят от притеснение, от предстартова треска, от мотивация. Те ще загубят, защото други отбор е по-добър от тях. Тоест при тях стават толкова са опитни, че тях не ги притеснява нищо. Трябва да бъдат надиграни. Трябва да бъдат надиграни с волейболни умения. Това е един отбор, със сигурност. И според мен другите отбори, които също имат шансове, това са първите 6 отбора във временното класиране. Всеки един отбор може да изненада друг отбор. И в така тази конфигурация Нефтохимик, как виждате като потенциал да се защитите това? Или до сега говорихте за бетингови компании. Какво бихте заложили на него? 2008 мисля, че ако спечели титлата Дея, на второ място е Нефтохимик с 3%. Другите са с по-малки процентове. Това е според бетинговите компании. А според вас? Или според нас, аз се надявам да стане наистина един хубав празник за града и двата отбора да играят финал тук 5 мача. Да се надяваме да не са 5 мача, но да се играе само в зала Младост, финалната серия. Ще бъде интересно. И може би натам отиват нещата. Дай Боже. И тогава ще се види кой колко привърженци има. То се знае. Да, то се знае в интерес на истината и се вижда. Но все пак, в един директен сблъсък ще е интересно. Интересно кой ще бъде и диджей. За нашите срещи е ясно кой е, за техните не мога да гарантира. То е важно да кой ще е домакин всъщност. За нашите срещи е Жоро Унисона. Е естествено. А доколкото знам, техните е диджей Чоколит. Правим реклама на диджеите, няма лошо. Те са живи и здрави, ще почерпят. Те са свестни момчета и двамата. Добре, господин Стоев, искам да питам нещо друго. Вие бяхте национален селекционер и треньор на юношеския отбор, който завоюва сребърни медали в Иран. Да. Което означава, че ние имаме един прекрасен потенциал като момчета. Този потенциал може ли да се развие, за да се възвърнат позициите на мъжкия волейбол, там където му приляга да бъде? Всъщност, мъжкия волейбол е най-успешният отборен спорт в историята на българския спорт като цяло. Това са хората, които могат да върнат волейбола. То няма други. Това са хората, плюс, да кажем, родените 2001, 2002 няколко момчета. Общо, взето, върху тях трябва да се заложи, защото батковците им до момента виждате какво правят. Най-лошо класиране на европейско първенство за всички времена. Най-лошо класиране на световно първенство за всички времена. Играеме национална лига на нациите, играеме с една или две победи максимум. Така че представянето последните години на мъжки отбор е слабо. Както и да го... И пред квато и нали, призма и да си измислиме и така причини и оправдания, резултати няма. Така че за да има резултати, то няма върху кой да заложиш, освен ако не върху тези момчета, които в юношеските си гарнитури бяха един от най-добрия отбор в света и да се заложи на тях. А защо се стигна до този срив, според вас? Този срив почва от 2012 година. Тук може би трябва няколко предавания да... За да го хората да ми разберат точно за какво става. Защото ушки ми имаме състезатели, имаме добър потенциал, винаги тръгваме с голяма кошница. Ими, сега, доколкото разбрах, президента на Федерацията по волейбол каза, че залага цел да сме домакини на Европейско първенство 2026 година и да го спечелим. Това реалистично ли е? Ими, не знам, питайте го. Пред вас, господин Тулов. Питайте ме. Аз ви питам като хора от волейбола. Не, ето, ние отговаряме се. Защото това е доста амбициозна цел.
Той всеки има някакви амбиции, всеки има някакви цели, но трябва да граничат и с реалността. Защото в Европа има доста сериозни отбори, на много високо ниво. А за съжаление, ние отстъпихме нашите позиции, които имахме. Всъщност, вие като бяхте треньор, имахме трето място на световно първенство. Имахме трето място на световно първенство, трето място на световна купа, пето място... Лига на нациите, мисля. На Олимпийски игри, да. Четвърто място Лига на нациите и четвърто място в световната ранглиста. Еми това означава световния елит на практика. Еми да, класирахме се на всяко първенство, без да участваме на каквито да е квалификации. И за малко повече от десетилетия на практика, от световния елит сега сме в европейското, дай да не кажа дъно, ама нюанса. Сега ще играем квалификация за европейско първенство. Тоест отстъплението е много сериозно. След представянето на европейското във Варна е така. Какво трябва да се промени според вас, за да тръгнем отново нагоре? Ние имаме потенциал, човешкият фактор го имаме. Самото първенство, повече средства ли, държавата ли трябва да се намеси организационно? Когато ни, ако дай, не дай си Боже някой път, ни дадат да го управляваме този отбор, тогава ще кажем какво трябва да се промени. Явно, просто не искате да коментирате. Темата явно е доста щекотлива и болезнена и по тъна клеца върви. Разбирам напълно. Нека се върнем отново в Бургас. Господин Стоев, как ли стои атмосферата тук в зала Малост? Въобще града, хората? Значи аз го казах още в самото начало на първия въпрос. Значи една от причините, които дойдох, е, че имаме цел и то висока. Втората причина, че съм запознат с условията, които е предоставил отбора Нефтохимик на щаб и състезатели, че те са на европейско ниво, перфектни са, на отбора нищо не липсва, всичко е осигурено, обстановката е прекрасна за работа. Аз по принцип, не знам дали знаете, аз всяко лято живея тук близко до Бургас, в Свети Влас, така че аз обичам морето и се чувствам добре, нямам никакви... Дори през зимата? Ми дори и през зимата, тук климата е по-мек. Нали, ако го сравниме града с София, е доста по-чист. София е доста мръсно, доста прашно. Тук ми се стори града доста по-чист. Комуникацията е много по-бърза, няма задръствания. Абе, хубав град за живеене, Бургас. Тега питам, господин Томов, с вас се познавам от, може би, вече повече от 20 години. 22. Аз съм свидетел на още първите стъпки тук в града, когато дойдохте в женския отбор на Химик, ни славни години бяха. За съжаление, този отбор вече е минало. Как се промени бургаския спорт, бургаския волейбол за тези години? Защото вие сте жив свидетел и участник в тези процеси. Не, вижте, аз мога да кажа, че 2001 се започна тази промяна, като тук искам да споделя, че в основата да се започне тази промяна беше един човек, който дойде заедно с мен. Аз бях в баскетбол жени, той за волейбол мъже, казва се Цветан Павлов. Благодарение на него, още първата година бяха привлечени добри състезатели. Матей Казински беше при нас като първостъпен. След това бяха закупени тримата състезатели от Маре, които бяха собственост на Пловдив. Стоян Самунев с Мартин Пенев и Любчо Христов, Дани Милушев също. И по века започна едно надграждане, защото няма какво да откриваме и да крием. До 2001-2002 Нефтохимик, волейбол нямаха призово класиране. Нямаха шампионска титла, нямаха купа на България. И с течение на времето, с това постепенно надграждане, тогава имаше много силни отбори в лицето на Левски Сиконко, президент на клуба беше и президент на федерацията господин Лазаров. След това ЦСКА се появиха с Георги Георгиев с умопомрачителен бюджет. И в тази конкуренция по века успяхме да направим един дубъл. След това спечелихме една купа. Другите години отбора играеше добре. Трети, пети, тук някъде се движеше.
И последните 10 години вече мога да кажа, че е доминант в мъжкия волейбол. През тези години, така как бих нарекал даже процеса еволюция, как еволюираха вашите отношения с публиката бургаска? Защото спомням, че в началото тази публика беше малко като на театър. Не само в началото, първите години няколко, едно ръкопляскане, едно така аморфно поведение, сега вече не е така. Ами вижте, опитваме се по всякакъв... Спомням се финала с Хебър, само бях на латиноамерикански срещи. Беше опитваме уникално. Се по всякакъв начин да раздвижим нещата, просто с диджея, който непрекъснато е с нас, пускаме томбови, просто стремим се да ги вкараме в играта, просто и те да бъдат част от отбора, да бъдат съпричастни към нашите успехи, да, ние може и да загубим, няма отбор, който да не е загубил, но трябва да, когато си играл, когато си дал всичко от себе си и се загубил от по-добър отбор, значи публиката трябва да го оценя това, тя трябва да бъде към преотбора си и когато побеждава и когато губи. Това е истинския фен, това е истинската публика. Иначе, какво се получава, идваш в залата. В началото беше така, сега вече по-различно. В началото беше и та аудиторията беше 50+. Какво да ви кажа, не че ние в момента направо сме... 60+ беше, бъдеш бе. Но както и да, не че има нещо против. Не, не, 60+ нищо... хората. Това и сега и ние сме на такава възраст в момента. Аз съм 50+. Да си жив и здрав. Това е най-важното. А пък, като става въпрос за истинска публика, с моя така хрестоматиен пример е финала 2005 година по футбол, говоря. В Истанбул между Ливърпул и Милан, когато Ливърпул падаше на поведението 3-0, а 45 000 души приеха, вие никога няма да останете сами. Това са истинските фенове, това е истинската публика. Фактически матчът изглеждаше според всички вече приключил решен, обаче се оказа, че не е точно така. И в това пръст винаги има и публиката, за да ги накара тия футболисти да се раздадат на макс. И не само футболисти, абсолютно всички спортисти, волейболисти. Господин Стоев, искам да питам да ви върна доста назад. Какви са ви спомените от Кайро 91-а? Тогава ви спомня, че младежкият национален отбор станахте шампиони световни. Значи преди Кайро ще ви... Едно невероятно искам поколение беше тогава. Само да допълна, само за публиката. Значи публиката не трябва да идва само на финалния матч. Според мен публиката трябва да идва на всеки матч, защото спорта, театъра, киното, всичко това се прави заради публиката. Така че, за да е седми играч публиката и да стигне този отбор до финала, трябва да идва на всеки мач, да подкрепи отбора, защото когато една зала е пълна, нашите момчета ще играят още по-силно. Това е безспорно. Така че призовавам публиката да не чака финала, да идва на всеки матч. Абсолютно логично и резонно. И би трябвало да така. А колкото до Кайро, това е много далече. Това е световно първенство до 21 години. То тогава нямаше и друго, нямаше за по-малка възраст. Баща ли мисля, че беше треньор? Не. Треньор беше бащата на Радостин Стойчев. Може. Доста отдавна беше. Аз помня, че същата година влязах в Национална спортна академия тогава. Да. Това е 91-а година в Кайро. Спечелихме титлата. Като на полуфинал бихме отбора на Русия с 3-0 и на финала бихме отбора на Италия също с 3-0. Този... Но тогава, като че ли, ние малко, двама-трима човека от този отбор, така бяхме израснали малко предварително като че ли, защото ние играехме в състава на мъжкия национален отбор по волейбол. А мисля, че беше в Бухово ти играеше. Аз играех в Бухово, но аз, Петър Узунов, Николай Иванов, Ивайло Стефанов, ние беше, още тогава, 20 годишни бяхме в 12-те на мъжкия национален отбор, а някои от нас играеха и в състава на мъжки национални отбор и като се върнеш вече при юношите, по-лесно. Голяма школовка е. От мъжите се изглеждат по различен начин. Да. Ама за да е така, едно сте имали сериозни качества и потенциал. Да. Следващото поколение, което се роди,
е поколението родени 83-84 година. На Казийски поколение. На Казийски, на Дани Милушев, така. Сериозно. Те станаха трети на световното в Иран. И следващото поколение, което се роди, е след 20 години, родените 2003-2004, които станаха втори в Иран пак. И иначе може да очакваме, че ти трябва да бъдат гръбнака на новата вълна. Именно, аз го казах, върху тях трябва да се заложи. Но те трябва да израснат обаче като създатели. Ема трябва да им се даде и шанс. Трябва да разберем, че не им се дава достатъчно шанс. Ими сега ще видим. Аз доколкото видях на европейското първенство миналата година, шанс нямаха. Върнахме в състава хора на по 40 години, което знам как. Как виждате така новия тренерски екип? Очертава се италиански щаб изцяло. Ими ще видиме. Ще видиме как ще станат нещата. Според мен е, нали, предишния италиански щаб, с изключение на 2009 година, когато спечелихме сребърните медали от европейското първенство, мисля, че не се справи добре. Сега ще видим нови италиански щаб, дали могат да работят с това, което имат, а не с това, което им купат, защото на клубно ниво им купуват това, което искат. А на национално ниво не можеш да си купиш състезатели, а играеш с това, което разполага България. Така че ще е интересно да последим как ще станат нещата. Хубавото е, че тази година няма да има изпадащи в ВНЛ, защото до година увеличават групата на 18 отбора. Това ще ни даде едно спокойствие на нас, че няма да трепериме дали ще изпаднем тази година от ВНЛ и ще може да се, така, да се пробват и по-млади момчета. Ами да видим. Господин Томов, оптимисти сте за новия тренерски щаб? Става ясно, че къде да ще бъде управлението на процесите, помощник? Оптимист. Много е важно кои състезатели ще се отзоват на поканите и кои ще играят. И много е важно тези млади състезатели, както казва Мартин, да получат своя шанс за изява, защото това, което се получи, няма да има изпадащи, е един бонус. И той бонус просто трябва да се използва. Да видим. При така създавата се ситуация, щаба на националния отбор ще има много по-голямо спокойствие, след като няма да гони задължителни победи и оставане в Лига на нациите. Интересни процеси. Господин Стоев, бих искал да питам, вие как бихте коментирали казуса Казийски? За него са изписани, изговорени безумно много вече думи, изречения и часове и времево измерение, няма нужда да споменаваме. Според вас, нормално ли е пред толкова упорито да отказва да участва в националния отбор? Всъщност това вече не е актуално да говорим за това, защото той годините... Казус Казийски, се казва Казийски този казус, защото той беше един от най-добрите волейболисти в света, безспорно. Но ние може да разгледаме и други казуси, които на хора, които не са с името Казийски, също не желаят. Казуса на Радо Стойчев. Да играят в националния отбор. Не на състезатели, без да споменаваме имена. Има и друг казус, който хора, пък, които заслужават да играят в националния отбор, пък не са викани. За тези казуси никой не ги споменава. Ли? Те са много казуси. Но, значи, казус за Казийски, не знам как да го разгледате. Значи, отговора неговия в началото, ако си спомняме, че беше заради управлението на Българска федерация волейбол. Това управление, доколкото разбрах, се смени. Но смени се горе-долу до толкова, нали, за президентската фигура. Общо взето членовете на управителния съвет горе-долу си останаха едни и същи. След като се смени, нали, специално президента Данчо Лазаров, той пак не се отзова. Значи трябва да го попитате него. След като основното му, нали, беше
че заради ръководството, ето, сменява се даже, пак на Зелдова. Но има, аз за това ви казвам, тук ни трябват няколко предавания, ако трябва да разнищиме всичко. Ето сега пример. Заплатата на италианския щаб ще е много голяма. Чух цифрата 150 хиляди долара само на старшия. Ими, дали са долари или евро, не знам. Дали евро, да. Но ако са само за старшия, значи плюс щаба тя... А същевременно на състезателите сумата е нищожна, която получават на месец. И как... Айде да кажем, едно младо момче е мотивирано да играе в националния отбор, защото това е най-добрата ветрина за пред Европа и света и така нататък. Но един състезател, вече опитен в разцвета на силите си, който има най-вероятно болешки, има болки или е претърпял някаква операция и така нататък, как ще бъде мотивиран да се върне? Окей, фанелката, родината, всичко окей, това, но има и, нали, другата страна, че ти трябва да си изкранваш семейство и така нататък, след като си професионален спортист. Сиренето струва пари. Да. И в един момент на теб ти дават, нали, по-малко от минимална работна заплата на състезател, пък треньора да ти взима 300 000 лева за 5 месеца, не знам как ще бъдат мотивирани тия хора. Явно има... Имам моите съмнения. И за това, нали, както каза господин Томов, нали, първо да видим кои ще се отзоват, нали, тази година на поканата да играят в националния отбор. И кой и как ще може да ги мотивира да го направят това нещо. Явно има доста сериозна сеизмична активност в българския волейбол. Ми може би, но... Който има проблеми да си ги решава. Дали тази сеизмична активност няма да избухне така в вулкан някой ден? Не знам. Какво, като Боби Михайлов, например? Ами, не знам, то всъщност Боби Михайлов не е ясно, какво ще случи в футбола, защото там процесите също са интересни, с много кандидати. А и там една структура, която от 20 години, 25, коне и повече, стои почти непроменена. Има вечни хора. Така че ни промени на българския футбол ще се случат много, много трудно, но това е съвсем друга тема. Всъщност до някъде за сега може би и волейбол, и въобще като цяло спорта. Но, както казва господин Стоев, наистина трябва да минат 7-8 поне предавания, за да ги... Не знам дали ще мога да ги изчерпим, ако трябва да говорим за всички спортове. Добре, нека все пак да се концентрираме в Бургас. Смятате ли, че този отбор като потенциал има шанс, нали, приемаме, че стане шампион, да участва в групите на Шампионска лига? Или ще е необходима и допълнителна селекция? Значи този отбор... В случая имаше късмета, че Хебър се така разтури на тази година и успяхме, господин Томов успя да привлече някакво състезател от Хебър, защото нямаме много, нали, качествени в момента състезатели в нашето първенство, така че да имаме много голям избор, а Хебър събираше най-доброто общо взето, което е в България. Та успях, реално отбора в момента е различен от отбора, който е, стартира шампионата. С различен диагонал сме, с различни четворки, Краси Георгиев е шампион от миналата година, но беше отишъл в Хебър и се върна, с ново либеро, Добрич, така че отбора е различен. Ако се случи най-хубавото нещо, нали, да станем шампиони, според мен Шампионската лига се играе с шампион. Тя затова се казва Шампионска лига. Така че аз се съмнявам, че ние, т.е. надявам се, но се съмнявам, че ще има такъв бюджет, за да се играе Шампионска лига, да продължаваш напред в класирането, но според мен реално е да направим една селекция, която да се представиме достойно в тия 6 мача и ако не е така, нали, евентуално да може да продължим в ЦЕФ, е реална цел. Ясно. Няма да ви питам за селекция все още, по-живе реално.
нека да мине първенството. Не, ние според... Значи селекцията ние мислиме от сега. Мислиме от сега, защото, както каза и господин Томов, миналата година не беше направена най-подходяща селекция. И за да не се получава отново варианта проба-грешка, по-добре, по-утрано да се започне, по-обмислени неща, по-голямо разузнаване на състезателите, защото при проба-грешка се харчат едни пари, които в последствие се натрупват и разходи, и комисионни пари, които се утежнява и бюджета, и всичко. И в крайна сметка резултат няма. Да, затова трябва да се пипа по-внимателно. Господин Томов, искам да питам за школата на клуба, как функционира, колко деца има, има ли надежди, на които може да се разчита в близко бъдеще? Значи, в близко бъдеще трудно може да се разчита на подкрепение от школата. Единственото човек, което в момента е прикрепено и то тренира с мъжки отбор и картуя, това е Ясен Петров. Иначе, школата е изградена на работа с 4 треньори, които водят своите отбори, всички възрастови групи. При най-малките има интересни деца, които след много работа би трябвало нещо да излезе някой наистина хубаво дете, което да бъде след години в първи отбор. Иначе в отборите старша и кадети нямаме деца, които биха могли да се включат пълноценно, да тренират и след това и да играят в първия отбор. Това е проблем, който нас ни притеснява, проблем, по който работим, но много трудно на този етап може да извлечем някакви ползи и да разчитаме, че това нещо би се получило. Ясно. Бихте да питаме двамата нещо друго. Наскоро четах един репортаж на мой колега от, мисля, че от вестник Тема Спорт, който е присъствал в Италия на един матч в Тренто, мисля, че беше, описва как там е структуриран волейбол като бизнес. Как около самата зала има хора, има, продават се артикули, продават се безалкохолни напитки, сандвичи. Върти се оборот около самия спорт. Как се плащат по 20 евро на матч, билети. Ето такива неща. Възможно ли в България волейбол се превърне в подобен бизнес? Тоест, клубът сам да се възпроизвежда част от бюджета? Според мен много трудно на този етап това може да стане в България. Вие виждате, че ние стартирахме някаква програма с фен магазин, фен шоп, в който има абсолютно всичко. От официалната екипировка на представителния отбор до други атрибути, които са фен артикули на клуба. Но много трудно в България, с нашето разбиране, това нещо може да стане. Първо, за да това нещо да стане, ти трябва да имаш тази възможност това да го правиш. Значи ние всеки един магазин, който евентуално бихме наели и ползваме, ние си го заплащаме. И в един момент се оказва, че в месец, в който нямаш мачове, този магазин ти работи на загуба, което не е нормално. Хубаво е, че все пак имаме договор с Нарая, пример, това е фирмата Красико, която ни обича. И получаваме преферентни цени на неща, които ние предлагаме на пазара. Но много трудно с това може да се издържи един отбор. Да, това го има в почти всички големи отбори го имат. Примерно ние бяхме, играхме с Фридрихсхафен една година, с двата ресторанта в залата, с всичко, което е отпред. Но това е друга бира. Просто материята е съвсем различна, нещата са поставени на съвсем друга основа. Може би културата на самите фенове е друга? Еми да, обществата там са други. При всички случаи там никой не смята, че голяма полза и иска да влезе гратис, да само и само да е в залата. Там всеки един фен предпочита преди мач да си вземе фен артикул, бяхме на Лига на нациите в Полша. Еми той ти е приятно да влезеш, като играе полския отбор, всички са облечени с фанелките на Полша и то цените са уникални. Няма 10-20 евро фанелка и шалче. Но всички са обичани, хората идват, купуват си билети и влизат. При нас в нашата зала е кой откъде може да влезе. Долния вход, от страничния, само и само да е вътре, без да плати 3-5 лева.
Те обвиняват просто Чанов, че ги научил така феновете. То така е най-вестно, то минаха толкова години от тогава. Най-вестно да се обвинява някой. Просто абсолютно спортната култура и фенската култура за принадлежност би трябвало да предизвика точно такава тип солидарност на феновете, извади 5-10 лева, дай ги за билет, по този начин помагаш на клуба. Естествено, помагаш на клуба, като си истински фен, може да си вземеш всичко от фен магазина. И самия матч си има достатъчно разходи. Естествено, че има достатъчно разходи. Ние днес си говорихме с Мартин, че предстоящия ни домакински матч с Левски, съдийските разходи са 1400 лева. Както искате, така ги гледайте. Трябва да се извадят, да се платят. Естествено, той иначе няма да започне матча без това нещо. И допълнителна организация винаги има. Това е, ви говоря, без охрана. Охрана, защото... лекар, диджей... Те нещата са съвсем различни. И така нататък. Господин, стоя да ви питам вас, може би се говорите по същия начин като господин Томов по отношение за това. Възможно ли е волейбол да се превърне в поне частичен бизнес в България? Аз мисля, че според мен след като е възможно да стане в Германия, Италия или Франция, защо да не може и тук? Логично, но не става за сега. Би трябвало да има възможност да се направи въпроса. Не знам, трябва си менеджмент, може би трябва си телевизии, трябва реклама. Това е свързано с много голяма организация. Но тази голяма организация трябва да е подплатена с още по-голям гръб. Нали? Така че всичко е свързано и... Но според мен, ако залата се пълни, аз не знам колко е капацитета тук на... Към 800 седящи места с допълнителните... Бъркате. Значи в момента 1470 са седящите места. С допълнителните трибуни. Значи да, 1470. Ако са напълно и залата, значи това ще бъде един добър приход за даден добър. Аз като имам при те основната матрица. Е, дадено от те вече има още... Да, доста има вече. 500 са допълнителните, които се построих. 1360 места по 10 лева, ако се дават. 10 лева са много за Бургас. 10 лева няма 2 кутии, сега не мога се вече. И хубаво, ние тази година направихме билети 8 и 5. То не... Всички казаха, че едва ви не сме мародери. Какво да ви кажа? 8 и 5. Другото нещо, извинявайте, че ви прекъсвам. Говорим за телевизия. Знаете ли, как се чувствам на разговор с мои колеги в чужбина, когато стане въпрос за телевизионни права? Ми като... Как? То няма как да се почувствам. Като един герой на Христос Миленски. Какъв герой, бе, хора? Как да ви кажат? Ние говорим, че за цяла година колко пари получавам? Аз показвам 5000. И той, да, 5000 евро на матч. Е, как да му кажа, че не че са 5000 за 2? И са лева. Да. И колко телевизионни матча? 28. Май, като сериозно ви говориш. Викам да. А не е сериозно. Викам, ма хубаво, сериозно е, сериозно това е. Ето Мартин също мога да ви кажа, един отбор, който влиза в първа дивизия в Гърция, той с влизането получава 300-350 хиляди евро. С влизането само. При нас откъде, как? При положение, че лигата в момента работи добре под ръководството на Живко Желев. Човека се старае нещо да направи. Явно всички така детайли по веригата трябва да се изпипат. И стигаме пак до адекватността и поведението на държавата. Аз мисля, че в Гърция, значи не съм на 100% сигурен, но мисля, че е така. Специално за бетинг компаниите. Мисля, че една част от приходите отива в фонд спорт, който се разделят парите според кой какъв отбор е участие. Да, и в така, коя дивизия. Да. Не ги делят Левски да са FBET, ЦСКА да са WinBET и да делят феновете също по този начин, както евентуално един телефонен оператор, примерно ако Левски А1, феновете на ЦСКА няма да си купат карта на А1 и така нататък. И мисля, че и тук, ако се направи такова нещо, ще е по-добре за спорта, за целия спорт. Да не си избира определена компания, определен отбор, а да се разделят на всички спортове в България, непропорционално дали са
олимпийски, неолимпийски или там под каквато и схема да е. Ясно. Но много неща трябва да се променят, поне според мен. Не само в волейбола, в спорта като цяло. И това се говори от години. Значи, спомням, на олимпиадата в Сеул имахме 35 медала. Сега имаме 16 или 17 квоти. За сега поне. Квоти. Тежка тема, но едва ли ние ще решим точно в момента, едва ли ще изчерпим. Ами добре, понеже колегата ми каза, че вече почти час говорим. За мен не е усетно. Също. Заключително думи, какво може да очакваме от Нефтохимик и какво искате да се получи, примерно, след 3 месеца. Всъщност, то не е толкова и 3. Има ли 3 месеца? Няма 3 месеца. Края на април. Началото на май. Най-последната дата е 2 май. Да. Това е евентуално, ако играем финал, 5 матч. 5 матч, тук в зала Младост с Дея, най-вероятно. Дея. Значи, пожелавам си първо да нямаме травми, момчетата да са здрави, да навлизат такава форма със всеки изминат ден, аз ги виждам и по-добре и по-добре. И си пожелавам в финалните серии да са в оптимално състояние и ако отбора на Нефтохимик е по-добър от другия отбор, ще спечели. Това мога ви дам гаранция. Ако отбора в кавички, който ни победи, ще ни победи, само единствено, защото са по-добри от нас. Значи друга причина няма да има. Значи ще е здраво хвърляне на макс. 100%. Звучи много интересно. Господин Томов? Какво да допълна? Най-вече да са здрави всички състезатели, да ни е жив и здрав треньора и да ни имаме пълна зала с наши фенове, които да ги радваме с добри игри. Дано всичко е под контрол, да играем финал, а на финал вече който е по-добър да спече. Както каза Мартин, ако са по-добри от нас, да спечелят. Но лично аз се надявам, че пак ще успеем да в началото на май да бъдем радостни за това, че сме си свършили работа. Добре, аз благодаря, че гостувате и ви желая успех. Благодаря. И може би да се видим пак след финала. Винаги.